This is your chance to explore a whole nother side of yourself. Има игри, които са много добри, но човек не би се наел да ги препоръча на всеки. Resonance of Fate е именно такава. Новият продукт на 3Ace се появява на пазара точно по време, в което Final Fantasy 13 се опитва да преобърне JRPG жанра с краката нагоре. И слава богу, че се сблъскахме с него веднага след противоречивите ни, макар и преобладаващо позитивни впечатления от шедьовъра на Square Enix, защото вярата ни, че все още някой го е грижа за хардкор играчите, беше започнал да се изпарява със страшни темпове. Miracles I can do without. Would you look at what the cat dragged in? Resonance of Fate определено не е от заглавията, които се опитват да въвлекат играча още от самото начало с грабваща история и интересен бекграунд. Не че такива липсват, просто стартът е доста постен и леко хаотичен на сюжетно ниво. Това, което разбираме, е, че Земята е била на прага на унищожение заради проникнали отровни газове, които почти напълно са затрили природата и човечеството. Оцелелите хора са намерили решение, построявайки гигантична кула на име Базел, стигаща чак до небето. Както подобава на един подобен дистопичен свят, на най-ниските етажи живеят най-бедните, а на върха сред облаците, където дори има глезотии като чист въздух и хубава гледка, царуват богатите и тези от благородно потекло. Положението далеч не е перфектно обаче, защото в Базелът също са започнали да възникват сериозни проблеми и особено на по-ниските му нива виреят кръвожадни разбойници от всякакъв калибър и какви ли не мутанти и чудовища. Нашите трима симпатяги, Ваширон, Зефир и Леан, са някъде малко над средата на своеобразната иерархична стълбичка и се прехранват като наемници, изпълнявайки всевъзможни мисии и задачи за богаташите. Около миналото на главните герои не се знае почти нищо, освен това, което разбираме от въвеждащата анимация, в която виждаме как Зефир спасява още непознатата му тогава Леан от опит за самоубийство. Ваширон е един вид лидерът на групата, че е нещо като покровител на двете хлапета, но и неговата личност е забулена в тайнственост. Самата история е доста мистериозна и се разгръща бавно, като чак след 20 на часа игра започват да се изясняват повечето неща и да набира скорост. Кътсцените не са много, но за сметка на това дори по-сериозните от тях са предадени със страхотно чувство за хумор в умерени дози и винаги разведряват и успяват да държат интереса буден. I'm unworthy of knowing such happiness! За да илюстрираме максимално адекватно в едно изречение какво представлява геймплейно творението на 3Ace, ще кажем, че то е почти всичко, което Final Fantasy 13 не е. Дългата версия на обясненията ни, представляващи този сегмент от видеоревюто, ще започнем с това, че Resonance of Fate може да бъде доста стряскаща, че е отблъскваща първоначално, дори за геймерите с сериозно портфолио от изиграни японски ролеви игри. Така наречената крива на заучаване е леко крайна и негостоприемна. Почти всички игрови елементи биват изсипани върху играчите от самото начало, а туториал е достатъчен едва да ви даде бегла представа за какво става въпрос. Бойната система, типично за игрите на студиото, е смесица между реално времева и походова. Този път обаче постигнатата динамика е забележителна като за RPG и е повече от похвално как 3A са умели да я постигнат, без да жертват почти нищо от дълбочината й. Когато получите контрол над персонажите, преди да сте предприели някакво действие, времето е замразено и можете да решите какво да правите. Подобно на Valkyria Chronicles, веднъж щом тръгнете да се придвижвате или да атакувате, противниците също не остават безучастни. По принцип имате възможности от място да обстрелвате гадовете, но едва ли често ще прибягвате до тази опция. Цялата идея е да се използват така наречените Hero Moves. При тях героят се затичва и веднъж щом сметнете, че чарджметърът се е заредил за достатъчно мощна атака, можете да започнете да обсипвате неприятелите с дъжд от куршуми, правейки всевъзможни акробатични премятания и чупейки максимално кефещи пози, до сущ като създадени от самия Джон Ву под жанр на екшън филмите Гънфу. Когато пресичате траекториите на изпълняваните от различните персонажи геройски движения, получавате и резонанс точки, чрез които да използвате ултимативната 3 атака. Тънък момент е, че за изпълняването на ключовите хиро мувове се хабят специални кристалчета, наречени безели, служащи за защит на героите. Веднъж изчерпат ли се, партито изпада в критично състояние, по време на което е сериозно отслабено и практически почти винаги следва неизбежна гибел. При убиване на враг или при умъртвяването на някой негов отделен крайник или премахване на защитен щит, пък се възстановяват от въпросните жизнено важни безели. Балансът между атака и защита и правилното планиране кога, кой и как да атакувате е от първостепенно значение за победата и внася страхотното чувство, че винаги ходите по ръба и поемате риск. It is
Sublime. Освен описаните два вида специални изпълнения, друг вид магия или уникални умения няма, което дори предвид множеството останали елементи от игровата и бойна механика, за които ще ви доразкажем в ревюто, спокойно може да бъде сметнато за минус. Едва ли разни яки скилове, умело преплетени в схватките, биха навредили по някакъв начин. Да се върнем към позитивния тон обаче. Двата вида поражения, които и вие и противниците можете да нанасяте, са друга интересна подробност. Автоматичните пушкала вкарват огромно количество от така наречените повърхностни щети, които обаче не са директни, реално не могат да убият противник и се възстановяват с времето. Тук в сила влизат пистолетите, които правят доста по-малко демидж, но пък нараняват пряко и материализират щетите, нанесени от автоматите преди това в реални поражения. Налични са и различни видове муниции, сред които такива подходящи срещу механични и органични противници, патрони с елементални атрибути, като огън, вода, електричество и вятър, както и разни гранати, коктейли, молотов и всякакви други интересни играчки. Enormous and insignificant at the same time. Стабилно развито е модифицирането на оръжията. Всякакви оптики, разширени пълнители, подобрени захвати и какви ли не впечатляващи изобретения от нихилистичната част на науката са на разположение за апгрейди. Изследването на света общо взето е разделено на 3 части. Мотането из малкото на брой градове е сравнително стандартно. Шматкат се разни NPC-те нагоре-надолу, има различни магазини, както и гилдии на ловците, в които са закачени табла с задачи, откъдето можете да взимате допълнителни квестове за изпълняване. Разхождането из своеобразните враждебни локации, или по ролеви казано дънжани, се изразява просто в преход от едно помещение в друго, всяко от които пълно с купчинки неприятели. Придвижването по картата на света е най-интересната и развита част от изследователските такива. Всеки етаж на базалът е разделен на отделни хексагони, които първоначално са недостъпни, но чрез битки се набавят слепени в различна форма шестоъгълници, с които да ги отключвате. Освен стандартните хексчета, съществуват и такива с други цветове. За тяхното отваряне, както се досещате, трябва да разполагате със съответните отсветени хексагони. По-значимите локации и градове са видими без да сте си проправили път до тях, но под заключените полета понякога се крият различни изненади. Допълнителна дълбочина внася интересната система с носещите различни бонуси терминали, които може да съединявате с цветни шестоъгълници. Развиването на голяма мрежа от терминали може сериозно да ви помогне с хватките, но пък и се постига доста трудно. Хардкор геймплеят определено е най-големият кост на Resonance of Fate. Той на практика предлага почти всичко, което старите играчи могат да искат, като същевременно успява да предложи немалко интересни и добре реализирани идеи. Динамиката на битките в комбинация с страхотната изследователска част и високата предизвикателност, благодарение на която всяка битка е въпрос на живот и смърт, за пореден път затвърдиха дълбокия ни респект към японското студио. You've made the right choice. Стимпънк атмосферата на играта е пленителна, дори със сравнително посредствения графичен енджин, залегнал в основите й. Светът на Resonance of Fate е едновременно интересен, депресиращ, потаен и красив. Страхотната викторианска архитектура на сградите, въртящите се на всеки ъгъл запчати колела, свещниците и ограничената цветова палитра са създали един наистина пълнокръвен свят, с витаещо чувство на носталгия и свой собствен чар. Технически нещата не са особено впечатляващи и тези с по-набито и претенциозно око вероятно ще бъдат подразнени от разни мазнички и не особено високорезолюционни текстури. В случая нас не ни подразниха кой знае колко, но пък за сметка на това сме на мнение, че арените на битките, типично за повечето JRPG-та, са доста постни и малко разчупеност и разнообразие не биха им се отразили зле. Приятно впечатление правят най-лошите модели на героите, като още по-радващо е, че могат да се пазаруват различни трешки, с които да ги киприте, като това директно се отразява и в кът сцените и в реалната игрова част. При звука обаче нямаме почти никакви забележки. Саундтракът е богат и предлага доста атмосферични мелодии, както и добри и надъхващи рок и индустриал темички по време на схватките. Както вече стана тенденция в повечето ролеви заглавия, идващи от изтока, е налично и английско и японско озвучение, като и двете са на чудесно ниво. В английското дори изпъква името на познатия ни от Uncharted серията Нолан Норд, дал гласа си на Нейтан Дрейк, който тук се раздава зад кадър, дъхвайки страхотна персоналност на Ваширон. At least learn to cook. I'm worthless in the kitchen. Resonance of Fate, както вече отбелязахме, е страхотен подарък за всеки по-сериозен фен на японските ролеви игри. Да я наречем олдскул би било грешка, защото тя е колкото ортодоксална, толкова и нестандартна, най-вече заради бойната си система.
Историята й, макар и бавно разгръщаща се, е сравнително интересна, атмосферата и светът на Базел прекрасни, а геймплеят, всичко това, което FF13 трябваше да бъде, за да се нареди във вечната зала на славата до другите части от серията.